Засадих същите храсти през 1968 година. Те все още ми дават плодове всяка година. Направих изчисления на ум. Това означава над 50 години реколта от един единствен храст. Стоях там и си мислех за моите боровинки, които направиха сцена миналото лято, защото пехато на почвата беше с половин пункт прекалено високо. 50 години производство без драми. Затова попитах този човек, който ми разказа историята. Това, което ми сподели, ме изпрати в търсене, което напълно промени начина, по който мисля за това, какво има място в една градина. Защото този храст, този малък странен храст, за който повечето хора дори не са чували, може да се окаже едно от най-подценяваните хранителни растения на планетата. Какво всъщност е това растение? Ето в България го намирате под името лоницера, камишир или най-често сибирска боровинка. Някои го наричат хаскап, име, което произлиза от народа Айно, от северната част на Япония. На техния език хаскап се превежда приблизително като плодът на дълголетието и на доброто зрение. Айно консумират тези плодове от векове, считайки ги за лечебни, за истински еликсир. Ако не сте виждали сибирска боровинка досега, представете си продълговата боровинка. Има същия цвят, матово-синьо отвън, но формата е по-скоро като малък цилиндър, почти като набито пръстче. Когато отхапете една, веднага разбирате защо хората стават обсебени от тях. Ароматът е труден за описване. Представете си, че боровинка и малина са се срещнали и са имали дете, а това дете някак има и лек вкус на грозде и нещо, което не можете да дефинирате. То е кисело и сладко едновременно. Защо заслужава да го имате в градината си? Ето какво привлече вниманието ми повече от всичко. Тези плодове са пълни с антиоксиданти. Говорим за нива на антоциани, значително по-високи от тези при класическите боровинки. Причината е, че сибирската боровинка има този тъмен пигмент в цялата си вътрешност, а не само в люспата. Когато срещате една, вътрешността е интензивно пурпурна, почти лилава. Но ето защо този храст е страхотен вариант за всеки, който иска да отглежда храна, без да се бори с градината всеки ден. Абсурдна устойчивост на студ. Говорим за зона 2 на устойчивост. Някои сортове могат да издържат на температури до минус 40 и 5 или минус 5-10 градуса. Самите цветове могат да толерират късни пролетни слани до минус 7 градуса, което означава, че реколтата не се унищожава от изненадваща вълна студ през април или май. Няма нужда от кисела почва. Ако сте се опитвали да отглеждате културна боровинка, високо храстовидна боровинка, знаете колко е трудно. Трябва да тествате пехато, да добавяте сяра, да използвате специални торове. Сибирската боровинка е щастлива навсякъде. С pH между 5,5 и 7,5. Вероятно не трябва да променяте нищо в почвата си. Просто я засадете. Плододава преди ягодите. Ако живеете в район, където вегетационният период изглежда болезнено кратък, сибирската боровинка ще ви даде плодове 2 или 3 седмици преди първата озряла ягода. В много райони берете плодовете в края на май или началото на юни. Внимание за голямата грешка. Сега трябва да поговорим за грешката. Ако я допуснете, ще имате красив храст, който расте перфектно и цъфти като луд, но няма да имате абсолютно никакъв плод. Сибирските боровинки не могат да се опрашват сами. Технически, някои сортове са частично самофертилни, но продукцията е толкова слаба, че на практика е нулева. Нуждаете се от поне 2 различни сорта, засадени един до друг. Не е достатъчно да имате 2 еднакви храста, трябват ви 2 различни сорта. Също така, те трябва да бъдат съвместими. Опрашители, които цъфтят по едно и също време. Тук грешат повечето хора. Купуват един храст, засаждат го, чакат 2 години, виждат цветовете, ентусиазират се, а след това не се случва нищо. Или купуват 2 храста от един и същи сорт, вярвайки, че това е достатъчно. Това не е достатъчно. Нуждаете се от генетично разнообразие, за да може опрашването да работи. И така, ето какво трябва да направите.
Вземете поне 2, в идеалния случай 3 или 4 различни сорта. Университетът в Канада ръководи изследванията за създаване на най-добрите сортове, а тяхната серия Boreal е отлична. Сортовете Boreal Beauty и Boreal Beast са създадени специално да се опрашват взаимно. Имената са подсказка, красавицата и звярат вървят заедно. Aurora и Borealis са друга страхотна двойка. Засадете ги на разстояние от около 2 метра един от друг. Не трябва да бъде перфектна схема, просто се уверете, че пчелите могат да циркулират лесно между тях. Повече растения означават повече прашец, което означава повече плодове на всеки храст. Реколта за цели поколения. Ако оцелите правилно опрашването, един зрял храст сибирска боровинка може да произведе между 2 и 4,5 кг плодове на сезон. С повече храсти ще имате сериозни реколти, достатъчни за прясна консумация, замразяване, сладка смутита или сладкиши. И тук продължителността на живота става наистина интересна. Повечето плодни растения имат ограничен прозорец на производство. Ягодите трябва да се презасаждат на няколко години, малините се нуждаят от постоянно управление, дори класическите боровинки започват да намаляват след от 15 до 20 години. Но сибирските боровинки могат да произвеждат плодове в продължение на 30 до 50 години или дори повече. Храстите на стареца, за когото говорех, бяха на почти 60 години и все още раждаха. Помислете какво означава това. Засаждате няколко храста сега, а след 50 години вашите деца и внуци биха могли да берат плодове от същите растения. Това е растение наследство, инвестиция във вашата земя. Поддръжката и тайната на стареца. Поддръжката е минимална. През първите от 3 до 5 години практически ги оставяте на мира, за да се установят. Не е необходимо подрязване. След като храстът достигне зрялост от 1 до 1,5 метра височина и ширина, започва леко годишно подрязване. Отстранете мъртвата дървесина и разредете най-старите клони, за да насърчите новия растеж. Плодовете растат върху едногодишна дървесина, така че искате да насърчите младите и жизнени клони. Попитах стареца каква е неговата тайна. Отговорът беше прост. Всяка пролет, точно когато пъпките започват да набъбват, той даваше на всеки храст пръстен от добре разложен оборски тор, мраница и едно основно и дълбоко поливане. Това е всичко. Без сложни торове, без комплицирани програми за пръскане, без тестове за пH. Практически съвети за засаждане. Ако искате да започнете, ето какво е важно. Покупката. Търсете разсадници, които продават растения в саксии на 2 години, вместо растения на гол корен. Те се прихващат по-бързо и раждат по-рано. Засаждането. Пролетта е идеална. Изкопайте дупка с приблизително същата дълбочина, като кореновата бала, и веднъж и половина по-широка. Дълбочината. Не ги засаждайте твърде дълбоко. Поддържайте кореновата шийка, мястото, където стъблото среща корена, на нивото на почвата. Разстоянието. Оставете около 2 метра между тях. Сибирската боровинка е наистина растение от типа засади и забрави, което предлага огромни хранителни ползи. Да поговорим малко и за условията на отглеждане, слънцето и водата. Пълното слънце ви дава практически най-добрата продукция на плодове, но тези храсти толерират и малко сянка след обед. Всъщност, в по-топлите райони, те дори оценяват малка защита срещу изгарящото обедно слънце. Почвата трябва да бъде влажна, но добре дренирана. Сибирската боровинка обича плодородието, така че добавете малко компост в момента на засаждане. Мулчирането, покриването на почвата в основата с от 5 до 7 см органичен материал, дървесен чипс, слама или каквото имате под ръка, е от съществено значение. Това поддържа влажността постоянна и потиска плевелите. Тъй като имат сравнително плитка коренова система, е важно горният слой на почвата да остане хладен и влажен. Поливане. Редовното напояване е необходимо през първите 2 години, докато растенията се установят. След това те са изненадващо устойчиви на суша. Все пак, ако искате максимална продукция, не ги оставяйте да изсъхнат напълно по време на развитието на плодовете през пролетта. Вредители.
Единствената ви грижа са птиците. Ето още нещо хубаво при сибирската боровинка. Тя има много малко проблеми с вредители или болести. Без сериозни насекоми, без сериозни гъбични проблеми. Най-голямата заплаха са птиците. Тъй като плодовете озряват толкова рано през сезона, преди повечето други източници на храна да бъдат налични, птиците ще децимират реколтата ви, ако не я защитите. Мрежата против птици е най-добрият ви приятел тук. Или просто засадете толкова много храсти, че да имате достатъчно за споделяне с тях. Интересен детайл. Плодовете висят под листата, което им осигурява естествен камуфлаж. Растение за бъдещето. Те са на перфектна височина, за да бъдат берени от малки деца, което, ако сте родител, променя всичко. Да накараш 3-годишно дете да се ентусиазира, да бере и да яде пресни плодове директно от храста. Така създавате градинар за цял живот. Ето с какво искам да останете. Прекарваме толкова много време в света на градинарството, гонейки тенденции, най-новия сорт домати, най-блестящите цветя, най-екзотичните плодове, които вероятно така или иначе няма да оцелеят в нашия климат, а в същото време съществува този малък скромен роднина, който храни хората в Сибир, Япония, Канада и Северна Европа от векове. Той е достатъчно корав, за да оцелее при най-бруталните зими на планетата. Произвежда по-рано от почти всичко друго. Има невероятен вкус и е пълен с повече антиоксиданти от суперплодовете, които вече познаваме. Не се нуждае от специална почва, почти никаква поддръжка и ще оцелее. Старецът от размяната на растения разбра нещо, което на мен ми отне години да проумея. Най-добрите растения не са тези, които впечатляват хората в социалните мрежи. Най-добрите растения са тези, които произвеждат тихичко, година след година, десетилетие след десетилетие и хранят семейството ви, без да искат твърде много в замяна. Засадете няколко сибирски боровинки тази пролет, изберете правилните партньори за опрашване, дайте им оборски тор и вода и след това ги оставете да правят това, което правят от хиляди години. След 6-10 години някой може да стои във вашата градина, опитвайки плод от храст, засаден от вас, и да разказва историята на човек, който е бил достатъчно умен да го сложи в земята.